Освен, че е символ на бъдещето в медицината, тази нова технология позволява да се уточни какви храни са необходими, какво е недостатъчно за организма, дали има дефицит на желязо, цинк, калций, микроелементи или организмът работи активно, но има единствено пренатоварване и стрес и един функционален дисбаланс. Body Scanner Sensitive е апаратура, създадена за целите на космонавтиката. В основата седи дългогодишен 20-годишен период на активно изследване, проучване. Апаратурата е създадена от ядрени физици в колаборация с лекари, биохимици, т.е. една цялостна програма за уточняване функционално състояние на човешкия организъм. След като се уточни състоянието, имаме възможности за балансиране на организма при хранене, казва още доктор Георгиева. За здравите в чисто профилактичен план може да се справим с стреса и пренапрежението с релакс програми. Балансираме жлезите с вътрешна секреция и на хипоталамичните зони, където е центъра на емоции и центъра на хранене. Можем да подобрим в значителна степен състоянието на организма с амбулаторни програми, които се прилагат по 35-40 минути на ден. След тази диагностика изработваме индивидуалните програми за тези, които са здрави и нямат нужда от допълнително стимулиране. Имаме програми хранене, едно здравословно балансирано хранене и една превенция под формата на билкови комбинации и хранителни добавки. За тези, които са с достатъчен стрес, обикновено забързани в ежедневието, организма компенсира, има филтри на компенсация, но когато достигне до определена степен, вече този стрес се проявява на различни нива. Това са новите модерни медицински технологии. Аз съм убедена, че може би след 20 или 30 години една подобна програма, диагностична и терапевтична, ще бъде във всеки един лекарски кабинет. Въпрос на време, на убеденост и на възможност.